А избрахте ли си антураж за обиколката? С кого ще обикаляте? Разбира се, че съм си избрал. Само, че си Ромаков, качих малко левела. Така ли? След Херо Мустафа, сега мисля да возя Сачева. Добре. А като ми турат и смокача вътре, всичко ще е супер. Какъв смокач в нов джип? Какъв? Рая Назарян. Не дейте така. Не дейте така. Значи, трябва да ти кажа, много исках да повозя и Слави, и Зафиров, обаче те отказаха. Викат, ти достатъчно ни извози с тази коалиция. Все пак Зафиров склони и го повозих няколко часа, само че той яко се въртеше отзад. Викам, какво става, бе? Нещо ти е дискомфортно, май. А той вика, как да ми е удобно, като съм седнал на златния пръст на Доган. Как да ми е удобно. А върви ли джипката иначе? Много. Яко. Направо колегите с баварци ги парпора с 200. Сериозно? Как бе? Преди да тръгнем из страната, направихме едно пробно кръгче и много се изнервих, трябва да ти кажа. Много се изнервих. Защо? Викам на външния министър, Георг, ти повече няма да се качваш отпред. Той пита защо. Аз му викам, не мога да карам нормално, като постоянно ми целуваш ръцете. Не може.